така, момичета. Това е нашата мини карта на желанията. Сега всяка от нас ще напише своите желания върху нея и повярвайте ми, желанията ще се сбъднат. Готино, желанията ни ще се сбъднат! Кати, а ти? Даяна, знаеш, че не вярвам в тази карта с желания. Кати, а в какво вярваш? Знаеш ли, когато вярваш в нещо, желанията ти се сбъдват. Добре, тогава напиши, че искам Бентли. Утре, да видим как ще се изпълни. Леле, Кати, колко си нагла! Картата с желание е твоето бъдеще. Пиши желанията си върху нея и залепваш картинки с това, което искаш. И вървиш към целта си. Добре, като искаш толкова, ще напиша желанието си. Но ще видите, няма да се изпълни. Всичко е голяма измама. Кати, ще видиш. Желанията ще се сбъднат. И сега ще напиша своето. Искам да стана популярна в целия свят. Ние искаме iPhone 13! Аз искам чанта Hermes, цвят лимон. И да я имам до нова година. Добре, Кати. Сега знам какъв подарък искаш за нова година. Ако ми подариш чанта Hermes за нова година, тогава определено ще повярвам в тази карта с желания. Даяна, а ние между другото искаме iPhone 13. Като подарък за нова година или Коледа? Яко, момичета! Сигурна съм, че вашите желания ще се сбъднат. Бани, писани от вас! Имаме правила за вас! И само посмейте да не ги следвате. Блонди, чути! Първото правило е... Жабите си взимат душ в 9 сутринта. Жаби, може и да не нахлувате в стаята така? Изплашихте ни! И не ни интересува в колко ще си взимате душ. В 9, 10 или в 12. А на нас ни пука! Вие ще се къпете в 10! Не искаме дългата ви коса да е навсякъде! Запомнихте ли първото правило? Ние си взимаме душ преди вас. Момичета, да напишем още едно желание в карта за съжелания. Така че жабите да не определят своите правила. За какво говорят? Няма значение, че ти второто правило. Второ правило. Жабите чистят в общия коридор в понеделник и вторник. А през останалите дни коридорът се почиства от бъни. Защо да е така? Ние чистим през ден. В понеделник ние, във вторник вие. В сряда е наш ред, в четвъртък ваш. И така се редуваме. Жабчета, какво ви кара да мислите, че ние бъни ще следваме вашите правила? Ще ни ядосате, жаби. Ние сами ще си създадем правила. Направихме това правило, защото баскетболистите идват при вас. С обувки! Няма да чистим килима от мръсотията след тях. Трябва да научите гаджетата си да си събуват обувките в коридора. Това ли е причината? Слушайте, жаби, вие ли ще ни учите как да живеем или какво да правим? Жабчета, това последното правило ли беше? Блонди, прочети последното правило. И да, бъни, не си поръчвайте омлет с зеленчуци. Това е нашето ястие! Сериозно ли ни забранявате да ядем омлет с зеленчуци? Ние сме за здравословното хранене и обичаме да ядем зеленолистни. Да, обичаме зелени листа от марула, зелен лук. И няма да ни забраните да ядем. Смъгданоз и спанак в омлет, пръстите да си оближеш. И ще си поръчваме всеки ден. Разбрахте ли, жаби? Вие и ние никога няма да бъдем приятелки. Защото се излагате твърде много. Всичко повтаряте след нас. Плагиатки такива! Ние ли сме плагиатки? Лесно е да обвиним в плагиатство някой, който повтаря всичко след нас. Сигурна съм, че утре ще видим същата карта на желанията със същите желания като нашите. Добре, момичета, нека си пожелаем нещо, за да ни копират. Да, Настя, страхотна идея! Нека го направим! Хайде! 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 Хей, Тимур, ако го кажеш още веднъж, ще те ударя по тила. Хайде, Тимур! Слушай, Смайли! Въпреки, че съм ти по-малък брат, не съм детето, което ти непрекъснато удраше. Тимур! Смайли! Хайде! Слушай, хлапе, стига! Махни се от мен! Поискай прошка! Тимур! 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 Е, хайде, кой е победителят? Аз съм за Тимур. Никога не съм харесвал Смайли. Да, но и сега Смайли е по-голям брат и Тимур получава повече удари. Ядоса! Това е, момчета. Край! Момчета, стига толкова! Не е нужно да се биете. Вие сте братя. Не се намесвай, пухче. Те сами ще се разберат. Те са братя. Карат се и после се сдобряват. Смайли, хайде! Тимур! Хайде, Смайли! Хайде! Да се заложим кой ще е победителят. Мисля, че Тимур ще победи Смайли. Не, виж, Смайли има предимство. Хайде, хайде! Леле, битката им е още по-сериозна. Талисман, спри ги! Момчета, стига толкова! Спрете! Пухчо, махни се! Смайли! Смайли! Хайде! Смайли! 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 Ще се оплаша на господин Майк! Смайли! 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 Хайде, Тимур, хайде! Смайли! Бабо! Бабо, можеш ли да говориш с майка и да й обясниш, че вече съм голям? Всеки ден ми се обажда и пита дали съм ял каша.
Всички тинейджери вече ми се смеят. Бабо, изпих ти компота. Защо ти и мама сте толкова еднакви? Господин Майк, там... Добре, това е бабо. Чао. Закът дойде. Не, не е закът като твоя. Е, бабо, чао, чао. Талисман, какво има там? Господин Майк, Тимур и Смайли отново се карат, но те не само се карат, а и се бият. Притеснявам се да не стане нещо ужасно. Талисман, разбери се с тях, защо винаги се обръщаш към мен? Сега пий от бабиния компот. Е, господин Майк, може би защото сте учител, към кого друг да се обърна? Талисман, знаеш ли, и аз имам проблеми. Момчетата винаги се карат, после се сдобряват. Скарах се с майка ми. Това е талисман, можеш да си вървиш. Ало, мамо, обидена ли си? Е, да, изядох твоята каша. Много е вкусна. Благодаря ви, господин Майк. Хей, момичета, защо мислите, че сме ви събрали тук? Вероятно сега ще има някакво мъмрене. Трябва да сме направили нещо нередно. Точно така, Залина. Провинили сте се. Днес проверихме стаите ви и бяхме изненадани. Какви сте вие? Момичета или прасета? Момичета! Прасета! Не питат това. Не питат за имената на отборите. Слушайте, момичета. Вече ни писна да ви се караме ли караме. Затова ви предлагаме тази идея. Тези момичета с най-чистата стая ще получат тази корона. Цяла седмица ще ви наричаме принцеси. Еха! Това е страхотно! Момичета, защо не предложихте такава идея по-рано? Това ще бъде стимул да почистваме стаята. Карина, нека ти да почистваш, аз ще избърша праха. Слушай, скъпа, ако само избършиш праха, тогава ще има само една принцеса. Аз... Кой пръв започва седмицата на чистотата? Прасетата първи започват седмицата на чистотата. Те имат най-мръсната стая. Добре, няма проблем. Леле Лорен, всичките ти остатъци са под леглото, смърдят ужасно. Ще им кажа какво остава в туалетната след теб. Хе, прасета, заслужете тази корона. Но първо трябва да почистите мръсната си стая. Бъни, трябва да знаете това. Бъни, трябва да знаете това. Талисман, какво трябва да знаят Бъни? Момичета, моля, бързам, просто... Какво? Това е просто тайна. Не трябва да има тайни от нас, администраторите, Талисман. Добре, момчетата от сината къща се бият. Кой се бие? Тимур и Смайли, никой не може да ги спре. Да, добре. Иди при твоите Бъни. Лейла, казахме им да не се бият. Да, Яна, казахме. Затова ще извикаме полицай. Свободни ли сме вече? Още ли сте тук? Отдавна трябваше да чистите вече мръсните си стаи. И по-бързо, иначе тази корона ще стои завинаги на моята глава и ще ме наричате принцеса. Е, момичета, картата с желание е готова. Къде мислите да я закача? Момичета, защо сте толкова мудни? Къде да закачим картата с желанията? Трябва да е на видимо място. Наистина искаме iPhone 13! Аз искам чанта Хермес, Даяна. Надявам се да ми я подариш. Момичета, трябва да живеете не само с мечти. Трябва да се стремите към целите си. Момичета, има бой в сената къща. Смайли и Тимур се бият. Какво? Странно. Не сме писали такова в картата с желания. Господин Майк не иска да ги спре. Той си измисля неща за майка му. Трябва да отидете до сината къща и да ги видите. Браво! Какво пак не разделиха тия двамата братя? Да я намерят пак теб. О, момичета, трябва ли да ходим в синята къща и да ги разтърваваме? Хайде, момичета, да ги спрем! Сега ще покажем на Смайли и Тимур. Добре, да тръгваме! Чудя се, коли ще е победителят? Побързайте, момичета, побързайте! Идваме, талисман! Да тръгваме! И така, момичета, нека да им снимаме картата с желания. Нека да правим същата. Е, момчета, кажете ми какво се е случило тук. Кой ви повика? Полицай. Всъщност, всичко тук е наред. Нали, момчета? Да, всичко е наред. Казаха ми, че сте се карали. Това е забранено в тази къща. Да. Всъщност, не са се карали. Биха се. Какво? Накратко, с един малък се скарахме. Ние сме братя. Е, вече се сдобрихме, но той ми напроши окото. Всичко е справедливо. Никой не се намеси. Едно на едно са. Общо взето, Тимур първи започна. Какво правиш? Млъкни, не му казвай нищо. Имаме нужда от този полицай, за да се махнем от тук. Не дойдох тук на празно. Трябва да арестувам един от вас. Кой от вас започна боя? Момчета, не се бийте! Здравейте, полицай! Здравейте, момичета! О, и свидетелите ли идват? Не, ние не сме свидетели. Дойдохме при нашите гаджета. Всичко е наред, но... Аз съм свидетел. Тимур започна боя и удари Смайли. Тимур, ще я липсваш! Тимур, арестован си за започване на бой и побой над Смайли.
Правилно, арестувайте го. Селската къща не трябва да има бой. Вие сериозно ли, полицай? Да, сериозен съм. Дай ми ръцете си. Хопе, наистина съжалявам. Кога Тимур ще се върне в синята къща? Ще се върне, когато някой плати. Колко е гаранцията? 250 хиляди. Виждаме, момчета! Няма да се биеш повече, Тимур. О, Тимур няма да се върне. Боли ме окото. Имам нужда от студен компрес. Смайли, какво стана тук? Какво? На Тимур му сложиха белезници и го отведоха. А ти, Смайли, притесняваш се за окото си ли? Даяна, боли ме. Пак питам, какво стана тук? Карахте ли се? Даяна, не просто се караха. Не разбираме кой е извикал полицията. Мисля, че е правилно да го арестуват. Няма да имам повече битки. А ти, Смайли, ако се биеш, и теб ще те арестуват. Талисман, колко си прав. Готино. И какво ще правим? Откъде да вземем 250 хиляди за освобождаването на Тимур? От никъде. Така, той няма да се върне. Страхотно, Смайли. Ти си готин брат. Слушай, Даяна, не разбрах, пак ли си влюбена в него? Не, просто искам да помогна, защото той ми е приятел. И бивш. Даяна, ама 250 хиляди от никъде няма да намерим. Това е огромна сума. Това са 4 броя iPhone 13. Даяна, ти имаш такъв, може да го продадеш. Хора, готова съм да продам своя iPhone 13, но това няма да е достатъчно. Да измислим нещо. Тимур има нужда от помощ. Вау, Даяна, ти наистина мислиш за него. Аз също мисля, че Тимур има нужда от помощ. Момчета, дайте от джобните си. Ясно, никой няма пари. Добре, трябва да се обадим на родителите ти. Не, не на родителите ми. Кой ще помогне тогава? Можем да станем донори за бездомни котенца. Ще те разстроя. Нашата кръв не подхожда за котенца. Е, тогава не знам как да помогна на Тимур. Тимур ще бъде освободен, но сега ще постои там и ще помисли за боя. Няма да го пуснат без гаранция, талисман. Е, момчета, кажете, все пак Тимур сгреши. Той беше първият, който се сби. Всъщност, вие двамата се скарахте. Да, значи и ти трябваше да си с белезници. Разбирам, момчета. Да не е готино, че имам ранено око сега. Изобщо не ме съжалявате. Ясно, Смайли. Ти си брат на Тимур и не те грижа за него. Накратко, нека всички да отидем в розовата къща. Трябва да съберем пари, за да бъде освободен Тимур. Така ли ще се държиш, Даяна? Как така? О, Смайли, Тимур ще се върне и няма да ти прости. Ситуацията с другото ти око ще бъде много по-лоша от първата. Здравей, бабо! Сдобрих се с мама! Да, вече се сдобрихме. Шокиран съм! Учителят Майк все още изяснява отношенията с баба си и майка си! Ще видите, момичета, всичко, което сме записали в картата с желание, всичко това ще се сбъдне. Е, какво си пожела, Блонди? Искам да бъда най-популярната в целия свят. Аз искам дамска чанта Хермес. Ние искаме iPhone 13! Момичета, искам да ви кажа, че картата с желание няма да ви помогне. Трябва да работите за целта си, а не да лепите снимки и просто да чакате. Ще видя как ще се изненадате, когато всичките ми желания се изпълнят. Добре, момичета, не за това сме се събрали тук. Какво искате да ви изготвя? Какво ще едете? Карбонара и много-много сирене. Лора, нека поне един ден без карбонара. От тази дума ми се повдига. Еко ти е лоша, не яш. Мога ли да ям само листа от маруля днес? Искам лека вечеря този вечер. Добре, момичета, още желание? Момичета, имаме проблем. Тъй като всички сме тук, като едно цяло и едно семейство, имаме нужда от вашата помощ. О, и какво стана с тези самоуверени бъни? Накратко, момчетата са се сбили в синята къща. И някой е извикал полиция. Представете си. Но не съм аз, ако мислите така. Накратко, Тимур е арестуван. Необходими са 250 хиляди, за да се плати гаранцията. Боже мой, арестуван е Тимур? Кой се обадил в полицията? Нямам идея. Добре, гаранцията е 250 хиляди. Защо идвате при нас? Нали не мислите, че ще участваме? Момичета, моля! Наистина се нуждаем от вашата помощ. Ще ви ги върнем по-късно. Просто ако не платим гаранцията за Тимур, той повече няма да се върне тук. Никога! Аз похарчих всичките си пари за козметика. И нямам. Аз харчих пари заедно с нея. Аз пазя всичките си спестявания за подарък на мама за нова година. Съжалявам, Бъни. Костя пази целият ми бюджет. Ай, ние жал за Тимур. Няма нужда да се караме. Момичета, 250 хиляди са много. Няма да съберете такава сума от селската къща. Никой няма пари. Момичета, защо лъжете? Знам, че имате пари. Просто не искате да дадете. Даяна, казах ти, че никой няма да се съгласи да помогне. Аз имам пари. Имам 50 хиляди. Това са всичките бакшиши. Ако тези пари ще помогнат, мога да ви ги взема. Колко си богата, пица! Няма да ти оставяме повече бакшиши. Блонди, ни никога не сме оставили. Мокни! Тя помни ли? Благодаря ти, пица! Толкова си щедра! И аз имам още 100. Аз имам 40. Колко остава това? 190. Трябват ни още 60 хиляди. Майя? Настя? Не, не, не!
жаби и момичета, не искате ли да помогнете на Тимур? Не, не искаме. Не ни интересува Тимур. Ето вие, момичета. Благодаря, пица! Много ни помогна! Надявам се, че ще продължите да ми оставяте бакшиши. Лела, ще кажем ли, че ние сме викнали полиция? Не, разбира се, че не. Всички тук ще ни намразят. И така, жаби, какво става с картата с желания? Момичета, трябва да помислим от кого ще да вземем 60 000. Даяна, от никой. Тогава има само една възможност. Да платим гаранцията на Тимур с картата на мама. Какво? Заради Тимур си готова на това? Той ни е приятел. Той живее с нас в селската къща. Не мога просто да стоя и да не правя нищо. Даяна, мисля, че се държиш глупаво. Тимур направи грешка. Той започна боя и ти нямаш нищо общо с това. Момичета, всичко е платено. Тимур вече няма да прави грешки. Даяна, ти сериозно ли? Застъпваш се за Тимур? Ти си моя приятелка. Той ме удари в окото, а ти го съжаляваш. Даяна, подкрепяме Смайли. Той първи започна боя. Добре, тогава ми кажи, защо започнахте боя? Да, наистина, момчета, защо винаги сте в проблем? Не, няма да кажа причината. Не, Смайли, кажи истината, нека Даяна да знае. Сериозно? Искаш да знаеш истината ли? Да, представи си, Смайли. Всички искаме да знаем истината. Какво се случи в синята къща? Даяна, просто Смайли те ревнуваше. Просто Тимур е сложил на картата си с желание теб. Даяна, писна ми от това. Трябва ли постоянно да те преследвам? Смайли, вие сте двама братя. Трябваше да уредите това мирно, не с бой. Ти си по-големия брат. Трябва да си по-умен. Не мога да съм по-умен постоянно. Особено когато се намесвам във връзката ми. Добре, Даяна, нека се успокоим. Трябва да се обадим на вашите, за да върнат Тимур. Защото няма да му помогнем по никакъв начин. Депозитът за Тимур е платен. Аз платих. А ти, Смайли, още стой и дръж окото си. Което дори не съм сигурна, че е ударено. Какво? Ти си платила гаранцията му, така ли? Страхотен ход, Даяна. Какво друго би направила за него? Смайли, ако това се беше случило с теб, щях да направя същото. Момичета, добри новини. Тимур вече е свободен и се връща в селската къща. Наистина ли? Ура! Те се радват. Да тръгваме. Дори не искам да гледам тази радост. Ура! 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 Виждате ли? Момчета. Вече няма момчета. Шокирана съм. Глупост е да се обижда заради това. Хора, приятелите не могат да бъдат оставени в беда. Сложете лайк, абонирайте се за канала, штръкнете върху камбанката и чакайте новата ни готина серия. Чао! Момичета, да видим Тимур. Смайли, ако си го направил... О, случвало ти се. Едно. Тишина. Ромео? Господин Майк, също имам проблеми. Момчетата винаги се карат, после се сдобряват. Майка ми и аз... Страхотно, момчета! Какво ще правим? Откъде можем да вземем 250 000, за да освободим Тимур? От никъде. Ето защо той няма да се върне. Ще гледам как ще се изненадате, когато всичките ми желания от картата за желания... Не мога да ви дам назаем, Бъни, защото спестявам за новогодишен подарък за майка ми. Съжалявам. О, цялото... Даяна, просто Смайли те ревнуваше. Просто Тимур!